Ужас! Пичове, нямам и парите! Виждате, с 1 милион съм, закупих си една кола, на която скоро ще видите клип. Леле, маре! Гледай какво ме направиха! Не взех... чекпойта? Не, брат! What the fuck? Стига, шивайте ме, се потоци! Чекпойта не съм взел, оставете ме да мина! Оставете ме да мина! Оставете ме да мина! Как не го взех? Защо само аз не го взех? Много лошо да фейлна, човек. Не ме пускат! Канибали такива! Няма обръщане, човек! То горе просто... Няма обръщане, аз нали се обърнах преди. Еми, не знам аз. Аз ще го направя както трябва всичко. Абе, ти... Е, сега! Абе, човек, тук имаше една гръмка. О, направих го! Yes, bitches! Айде, излизаме от дупката! Теж, той има гръмнала кола и той е бъгнала, човек, не се маха. Чуваш ли? Да. Има гръмнала кола там и... Айде! Довиждане, ма френдс! Довиждане! Хе-хе-хе! Ба-бай! Така, сега е време да финишираме без никакви проблеми. Изгубихме само 6 минути! Та е гръмна кола, още не се маха, то няма и да се маха. Само 6 минути, разкърите се, мръсни животни! Така! Добре, това е шанса ми! Това е шанса ми! Не, не се преобърна! Защо не се обърнах на това? Добре, преди как се преобърнах на лоурайда, сега не се преобърнах. Лъкаре, я тихо, аз ти казах! Който си е про, си е про. Така. Ехе, то това е много дълго по принцип. Та, аз след така стоя на входа и да се бутат, няма да се маха. Айде, бутайте, бутайте се, бутайте се. Аз падах от нищо. Аз след така нарочно сега заставам на това. Аз така, и аз така направих и те ме избутаха и аз просто... Не, аз съм се обърнал на обратно даже. Нищо не ме интересува, защото се правят на много тарикати. Айде, айде, минавайте. Айде, да видим как ще минете. Оле, отидох! Е, ако го бях направил като хората, може да стане добър момент, ама... Така, аз карам тука спокойно из Венеция. Караме из канала. Изи пизи. Але, бустмейстер, олиопмейстер. Газ, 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 газ. Айде, чакай, ха-ха! Сипи му. Але, тука сега ще правим обратна съдбата. Къде съм? Какво съм? Оу! Окей. Това ми харесва. Але, хоп! Колата ми прилича на... смазана с чук. Само отзад, отпред е добре. Така. Вече 2 минути си карам тука из тресето. А пък иначе... там изгубих 6 минути. Добре. Става. Аз мога да го направя много по-бързо, ама... така... Ива... Сурпер... Правилно ли ти прочетох името? Еми не знам какво правят останалите, ама аз правя това, което си правя. Ето го! Finisher, bitches! Така. Ей, сега е време за разбивачка. Тук няма да имам оправдания, тук всичко е до скил сега. И аз съм най-отпред, ема си якото. Добре, защо не почва? Така, газ до дупка, пичове! Да видим, 51 чекпойта. А така бус може ли да се взима или не? Е, нямам идея, дано не може. Оле, помисли, че ще му удари. Изгарах се къла. Изгарах се къла. А, е, това тука не е за Т-20, а Т-20 бавно му набира. Мерото, по ли е бързо Т-20? В смисъл по-добър не знам. Но аз съм first for the moment. Оу е, оу е, оу е.
Леле, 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 ако не успя! Леле, успях! И аз успях. Газ, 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 газ. Ами сега на къде? А, брат, как да се кача тук, бе? Постава, бе. А, добре, качих се. Помислих, че няма път на тука. О, и аз така, изкарах си акъла, човек. Е, ама тия пичове, как ме настига? Не знам, бус може ли да се вземе или не? Не. Нещо ме става да се взима, май не може. О, о! Тук има! Уау, райде! Йей! Тръдам, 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 тръдам! Да малко да изхвърча, човек. Ар да ме на монстра с кила! И на кое място си? First place, forever and ever! Аз какво правя, да? Аз мога да разбера какво правя аз. Преобърнах се като някой дебил точно. Леле, аз съм чак на 15-я чекпоинт, то са 51. Леле, мале, какво е това с задния бе, човек? Откъде не знам какво е, бе? Но с дълго, бе. Аз май се предсаках, че е взех тази кола. Ми не знам. Не чуш, че е по-бално набира от това Т-20. No idea. Тъдъм, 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 тъдъм. Айде да кажа, GTA е леко, като ми накъсва и направо откача. Направо... О, аз ако съм на твоя компютър, аз ще откача тотално, аз съм свикнал. Аз вече съм откачил тотално. Аз съм свикнал да ми върви... Това нищо не правя напоследък. Свикнал съм да ми върви като по вода. Лере, къбеш този камък! Отдема шибна! Фак! Не! Трети съм! Отде седя на тъпя камък, бе! Четвърти станах! Гледай, цяло състезание съм първи, някакъв шиван проклет камък. И сега тук ако се прасна. Добре, не се праснах. Ликвид, лудя, би, фак. Ха-ха! Монстър е, бай бай, май френд! Ужас, това па сега на обратното ли е? Оф, ужас направо, то не трябваше толкова разкача. Добре, седми съм. Аз съм трети за сега. Аре, давай надолу, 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 брат. Ах, то спич как ми се телепортира. А, не! Фак! Това не го видях. И аз то спич изпусна лоурайда. Ай, фак! Карамба! Карамба, фак ит! Фак ит! Леле, човек, не знаех, че има такова! Десети съм, не! Защо? Пети! Екстра! Какво екстра, бе, брат? Фак ю! Ох, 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 ох! Тука как се забавих! Аааа! Не свърчах! Пак ли сам се предсаках, бе? Леле, колко човека сме? 29 ли? Колко каза? Ами не знам, много сме! Ей! Започна на пета позиция горе, долу добре ще е. Добре, да бях първи! Пуу! Сам се... тук е финиш. Сам се прецаках. Айде. Финиш, ам бичес! Добре!